Ja, dobře, jo, dá zkusme mě. No, to je tvoje. Da. Ами здравейте всички, ще почваме вече. Днес ще си говорим за IP. Значи до момента си говорихме основно за Layer 2 мрежи, където ви споменахме как се пренася трафика, данните на по-ниско ниво, т.е. в по-малки мрежи. Проблема на тези малки мрежи е, че в момента, в който нараснат, имаме Broadcast Storm и това нещо просто не е ефективно да работи. Тоест, в момента, в който минете някакво количество от хостове в тази мрежа, да кажем това количество да е 10 000 хоста, изведнъж почвате да имате перформанс проблеми над самата мрежа и поради тази причина хората са сетили, че трябва да се измисли някакъв друг начин за предаване на данните, като това е вече Layer 3, което е адресацията. И сега тук първо може би аз малко да разкажа. Така. Първо IP мрежите се започнали в разработка на DARPA. DARPA е там, предполагам повечето сте чували, Defense Research, Advanced Research Projects Department или нещо такова се води на американците, т.е. военните. Цялото нещо е тръгнало с идеята, че им трябва reliable мрежа за предаване на, за комуникиране на команди към армията, независимо къде се намира, като се има преди, че армията и на щатите, дори по него време, е била разпръсната по цял свят. Особено след Втората световна война, американците, пък и не само те, доста държави са търсили начин да предават сигурно данните си и в същия момент да могат да качат скоростта, с която те могат да предават данни, защото някой път плановете за една операция са изключително големи, дори за уния години, даже за уния години са били по-големи, отколкото за сега. ARPANET в началото са само два сървъра на практика, което е много смешно, защото повечето от нас имат по-големи мрежи вкъщи в момента. Хората тогава тръгват да ресърчват варианти за предаване, адресиране на информацията. И аз обикновено, когато обяснявам IP, сега ще видим Стери как ще ни го обяснява, аз правя съпоставката между IP адресите и предаването на поща. И поща е в България много хубаво, че имаме български пощи, защото е 100% едно към едно с IP. Ще видите после, като ви разказвам за пример. Освен това, нататък развива се мрежата, като мрежата се развива в такава степен, че първо добавят 1-2 университета, защото все пак хората, които пишат спецификациите за тия протоколи работят в, преподават в университетите. И като се добавят университетите, изведнъж тая мрежа почва да се използва основно за комуникация между тези хора, които създават мрежата и другите виждат, ама аз не мога ли аз да си пиша с другия професор, не може ли да направите нещо по този въпрос. И цялата мрежа се разраства много бързо. На практика за няколко години се добавят още 100 хоста в мрежата и това почва да става по-голям проблем. И в този момент се раждат, т.е. още в началото ARPANET има идеята да се прави IP протокол, но все още не е ясно как точно ще бъде направен този протокол, т.е. какви ще бъдат спецификите. Има няколко варианта, след което докато се разработва IP, в същия момент е имало и още няколко разработки на други протоколи за адресиране, и то говорим тук за глобално адресиране, не за това, което имаме с MAC адресата на Layer 2. Малко по-нататък, 1974 година, вече имаме IP протокол. Върху IP протокол обаче трябва да пренасяме, той все още е на reliable протокол, трябва да пренасяме по някакъв начин повече данни. Тогава се появява TCP и UDP на практика горе-долу същата година излиза. На следващата година мисля, че излиза UDP.
81-а година е стандартизиран TCP-IP стека. На практика IP протокола не му трябва TCP, обаче TCP протокола задължително му трябва IP. И TCP протокола е било възможно да работи върху другите тогава известни протоколи, обаче най-добре се е стиковал, така да го кажем, с IP. И затова от там насетне всички знаят за TCP, пък IP. И следващото нещо са промените, които се случват с IP. Хората, когато го измислят, този протокол си мислят, колко девайса ще бъдат, нали? Колко е, беше IP-то? 4 милиарда или нещо такова? Така и те си казват, че толкова девайса едва ли ще има в нашата мрежа, особено като са имали преди, че тогава са били в най-големите им мечти са били 200 хоста в мрежата, когато са го мислили този протокол. Се каза, какъв е проблема? Само, че този проблем изведнъж се разраства, когато колата ви има IP адрес, хладилника ви има IP адрес, къщата ви има IP адрес, тъщата ви има IP адрес. Не, нещата стават малко по-различни. И хората още 90-те години, 94-та-5-та година, хората се усещат, че IP адресите ще свършат. Това виждате кога е било. 96-7 година имаме вече първите драфтове за IPv6. IPv6 е просто IPv4, обаче с по-голям рейндж. Така за основа да го кажем. И тия неща се разрастват. Там вече имаме милиарди IP-та. Две на 128. Да, в общи линии, когато си взимате IP-та там, получавате няколко милиона за вас. Аз мисля, че имам толкова. Не, след 64-ка. Така, ние ще си говорим за трети слой и няколко неща. Драфтовете, т.е. стандартите, които имаме, те се стандартизират от IETF, тези, които са за IP протокол, TCP протокол, UDP и така нататък. Тези стандарти идват под формата на нещо, което се нарича Request for Comments или за съкратено RFC. Тези RFC-та имат няколко, те са няколко типа. Първоначално са драфт. Тоя драфт събрали са 5 човека на по една биличка, описали са какво искат да направят на 5 салфетки. После са си отишли по къщите, написали са какво точно искат да направят, синхронизирали са го и са го пуснали да го обсъдят хората. След като е достатъчно обсъждано, след като достатъчно хора са се включили и са помогнали за развитието на това RFC, тези неща преминават, се сменят статуса, като статуса след това отива обикновено към стандарт. Само, че трябва да имате предвид, че RFC-тата могат всички да ги обсъждат. Тоест, веднъж публикувани, вие може изобщо да не сте част от IETF и пак може да обсъждате и да давате коментари за съответните неща. Вие може да участвате в онлайн митингите на IETF и да промените самия стандарт. Ако желаете, можете да помагате за следващите стандарти, като сте решили, че знаете достатъчно в тая насока. Това всеки е свободен да предложи даден документ за обсъждане, нали така? Да. И включително има част от документите, които са informational, не са точно стандартни, а има и такива, които са даже хумористични, като първоаприлските. Не само първоаприлските, да. Ще говоря за IPv4, обаче имаме RFC, което обяснява как да имплементирате IP over aerial carriers или още е познато като IP over pigeon. Това е по гълъб да пуснете. Да, по пощенски гълъби да пуснете. Това първо е стандарт и второ не е шега. Въпреки, че е тръгнало като шега, наистина реално това нещо даже го има имплементирано. С гълъби, на които към крачетите има закачени SD карти, всъщност така се изчислява, че трупота е доста по-голям, отколкото на някои много бавни линкове, примерно в Африка. Не си спомня къде беше, на някакво място, където правят рафтинг, организират рафтинг. Очевидно интернета там не е удачен и ако искате да прехвърлите голямото количество снимки, което се снима с новите фотоапарати, например на 64 гигабайта, по сателитен линк или по HSDPA мрежа, ще ви отнеме известно време. Плюс това, ако вие се намирате долу в един каньон, вероятността е хванете и сателита, и на GSM мрежата е малка. И поради тази причина хората са сетили, дайте тук да видим, и някой явно е просто прочел
това RFC и решил да го имплементира. Буквално го имплементира. Освен, че са направили да, снимките си да ги прехвърлят с SD карти, са решили просто да сложат и в SD картата допълнителна информация, която имплементира TCP върху, TCP IP върху гълъбите. Това означава, че има още една лев среда гълъби, нали? Да. Тая не знам как ще я хакнете. Тоест, имам някакво познание в тази насока, но няма да ви кажа как ще я хакнете. Така. Освен това, имате други RFC-та, for your informational RFC-та, които просто дават, шерват knowledge с вас, като някои от тези RFC-та включват и информация, като например, вижте, ние имплементирахме това нещо и го направихме в девайс, ние го продаваме. Има и такива. Освен това има best practices, best current practices RFC-та. Тези са много важни да се прочитат. Това означава, че ако имплементирате един кой си протокол и не сте прочели това нещо, 100% сте направили грешка. Освен това, ако имплементирате, настройвате нещо на даден протокол или услуга, обикновено има best practice как това нещо да се прави. Не, разбирайте, тия хора да са ги измислили преди 10-20 години тия best practices и все още са best practices. Има защо. Тези, според мен, са най-важните да се четат като RFC-та. Вие, ако искате, не се занимавайте с протокола да му четете RFC-то, ама със сигурност намерете best practices RFC-тата и си ги прочетете. Така, освен това, тия RFC-та имат версия, като тази версия е апдейтвана. Едно RFC, когато е апдейтнато от друго, т.е. просто протокола е enhanced, добавено още нещо. В него има updated by и пише кое е RFC-то, от, кое, от което е апдейтното. Също като отидете на новото RFC, там пък ще пише, че еди кои си RFC-та са обсалите от този документ. Тоест, другите вече са стари, дори да ги четете няма много голям смисъл, защото има промяна на цялата информация в това RFC. И също, ако отворите по-старо RFC, в него трябва да има и Absoluted By, да ви каже от кои е абсолютното. Така, някакви въпроси? Не, добре. Стандартите, които ще ни интересуват сега за тая лекция е RFC 791, което дефинира IPv4 и малко RFC 792, което е ICMP протокола, за да може и с него се проверява връзката, да кажем, свързаността, като забележете, че 792 е апдейтът от RFC 950 и също от 4884, както и IP от 1349. Тия числа няма да ви говорят много, но аз от сега искам да се запишете, без изобщо да сме говорили от тук нататък, RFC 1918, просто искам да си го запишете и да го знаете на изус. Така. Ми от тук нататък, може би ти. Добре. По принцип, в IP мрежите цялата идея е да имате свързаност между две точки, т.е. не е идеята, както аз съм тук и да бродкаствам към вас информация и така, т.е. one to many. Принципа на мрежите е един към един, т.е. винаги трябва да се свържем от един към един, от там е тръгнала цялата работа. И после, че има допълнения, които на практика правят IP протокола възможно да говори към повече хора, те на практика са изграждане за надграждане на самия протокол. Основната цел на това нещо е било да може да свързва две части. Като тия две точки по никакъв начин не трябва да е ясно как точно са свързани. Тоест за първата, както е в нашия случай тук ТОР, изобщо му е ясно откъде ще мине пратката, за да стигне до локин. Ако приемем, че това е поща, нормална поща, вие като пуснете писмото в пощата тук в София, изобщо не ви е ясно откъде точно ще мине куриера, с каква кола ще бъде, колко други писма ще има вътре в тая кола. Това не ви е ясно, но накрая, тъй като вие сте си написали някакъв адрес там на писмото, знаете, че евентуално, тъй като сме в България, това писмо ще стигне до баба ви, примерно, в полски тръмбеж. Така,
Важното е, че така са направени мрежите, че да се има предвид, че изобщо не е сигурно дали ще пристигне доставката. Не? Примерно, вие може да бъдете сигурни, че доставката няма да стигне, ако сложите 10 лева в писмото. Не? Гарантирано е, че от тук нататък това писмо няма да стигне до баба ви. Другото нещо е, ако пуснете две писма в една и съща пощенска кутия, едно след друго, това изобщо не гарантира, че те няма да стигнат в, с 1-2 месеца разлика при баба ви, разбирате ли? Това просто в почтата не могат да ви го гарантират и няма да ви го и гарантират до момента, в който не си платите допълнително за услуга. С обикновената услуга в почтата, те просто взимат едни писма, дали днеска ще падне в правилното място за полските рамбеж или утре, няма значение, в нашия случай не е повечето пъти, месец-два. Освен това, ако сме сложили, да кажем, едно писмо, в което има 10 лева и го пратим на бабата, ще се получи един странен ефект, в който някой ще го отвори, ще махне 10 лева и ще прати писмото. Обаче ще кажа, то там ще една снимка, пък аз забравих да сложа. Сложих ли снимката? Не, ли сложих? И още едно писмо, пренаписва абсолютно всичко това, което вие сте написали и не го изпращах също към баба ви. Това в България най-вероятно няма да се случи, но примерно това се случва в Англия, да кажем. Съвестни са хората, освен че са ви взели там 10 паунда, ще ви напишат още веднъж писмото с картичката. Са ви пратили писмо и просто ви пращат още веднъж. Абсолютно. И последното нещо, грешки в съдържанието. Еми, в България грешките в съдържанието обикновено са липсата на тия 10 лева или другия ефект, който имаме, писмото е счупено, не е скъсано и така нататък. Просто и проверили са дали да се уверят, че всичко ви е там в писмото, обаче най-малко е понакъсан плик, това и това, но то пристига до вас. Не? Това не е проблем. Тези неща IP ги има предвид, всичките. Тоест, трябва да се знае, че ние сме в Unreliable мрежа, не знаем къде ще ми е пакета, през кого ще ми е и така нататък. Цялото това нещо като адресиране, адресацията не е интересува. IP протокола има за цел да даде адресите, а пък останалите неща много не са важни. Така. Освен адресацията, IP протокола дефинира и как ще се случва самото прехвърляне на данните, т.е. едно писмо като стигне в почта тук, да кажем как се получава почтата в България. Вие взимате едно писмо и го пускате в пощенска кутия, където и да е, от тия, които почтата ги събира. Оттам минава пощальона, взима писмата, слага ги в един чувал и отива в централна поща. В централна поща сортират писмата в кутийки по градове, за където трябва да ходят. Само че това сортиране не се случва по градове и имената на градовете, а се случва по едни неща, които ние наричаме пощенски кодове. Всеки един от вас знае какво е пощенски код, това е ясна работа. Пощенския код казва в коя кутийка ще отиде и след това, като се разделят по тия пощенски кодове, в целия куп с писма, колечета от тази нататък за този пощенски код се натоварват на колата за съответния град. Само че, тъй като нашия случай примерно е с по-малко село, по-малък град, там обикновено ще отидете първо до следващия голям град, откъдето пак ще бъдете разпределени на по-малката част и после като отидете до вече финалния град, там пък ви разпределят писмото по квартали, за да могат съответните пощальони да вземат само купчината, която е съответния квартал и да не обикалят целия град. Знаеки това, хората, които са дизайнвали IP протокол, са направили едно към едно същото нещо, само че са го направили в среда, където пощальона на практика е компютър, съответно трябва да се измисли нещо, да работи по-лесно за самия компютър. Съответно, подреждането на писмата, разхвърлянето им към кой град ще отидат, това нещо в IP се нарича рутинг, т.е. пренасочване на писмото буквално. И това нещо, думичката буквално е взета от думата, която се използва в пощите за сортиране на писмата по градове. Тоест имате адресите, имате рутинг. Друго не прави IP. Не така, не съм така. Така, някакви въпроси в IRC да видим. Добре, няма въпроси.
Така, еми от тук нататък си ти. Добре, значи първоначално IP адресите са замислени като 32 битово уникално число за всеки един хост в интернет. Като адресите се предават по мрежата в така наречения Network Byte Order или най-значимия байт пръв. Бит. Байт. Така, като съответно всеки IP адрес е някакво 32 битово число и има маск, която също е 32 битово число и според зависи от конвенцията може да се изписват се по един от два начина. За маските ще говорим малко по-късно. Така, първоначално IP адресите са били разделени в 5 класа. Класовете няма да ви ги пишем, общо взето... Няма да ги споменаваме повече. Клас А, Б, С, Д, които са мултикаст адреси, т.е. нито един хост не би трябвало да има такъв адрес. И последния клас е някакъв експериментален. Обаче, понеже класовете адреси всъщност са били и адреси на мрежи, съответно разликата между трета класа е в големината на маската, т.е. класа са били с... Това нека го обясним по друг начин. Първоначално IP адресите са били раздавани така както се раздават пощенските кодове. Обаче в един момент време хората са осъзнали, че ако раздават така пощенски кодове, няма да им стигнат достатъчно пощенски кодове за абсолютно всички населени места, които имат. В случая с IP за абсолютно всички хостове, които трябва да има в интернет. И са решили, че това разцепване на класове изобщо им върши работа, защото на практика е големи загуби има в IP адресите. Значи оказва се, че примерно ако на вас ви трябва IP адрес само за един компютър, те трябва да ви дадат за най-малкото 255. Нали, което е много неефективно. А това са малките мрежи, клас C. Големите мрежи, клас А са 2 на... 24-та. IP адрес трябва да ви дадат, за да ви дадат IP адрес от тази мрежа, което е, нали, дори да сте Google, надали ще... Е, много е, точно така се раздавали. Не, точно това е проблема, че един човек казва да мен ми трябват IP-та и те му дават 2 на 24-та IP-та. Буквално. Не, в момента имаме такава ситуация. В щатите Department of Defense и HP и Xerox и още няколко имат и Department of Energy имат много IP-та, които те не ползват, защото те даже не знаят, че ги имат в по-голяма част в случаите, и военните също имат едни IP адреси, които просто са им дадени, защото някога някой там е казал, че това е IP му трябва. Обаче, тъй като това вече е станало веднъж държавна собственост, държавата никога не връща, не знам да сте го установили това факт, ама рести не връща и също се получава с IP адреси. И така, значи RFC-то, с което премахват класовете от IP адреси, се въвежда така налеченото класлес интердомейн рутинг от 93-та, нали, имаше го в предните слайдове. И така, според това RFC вече нямаме класове, а съответно всяка мрежа се определя от... Т.е. всеки IP адрес има мрежова част и хост част. Като мрежовата част е това, което е адреса на мрежата, а хост частта е адреса на специфичния хост в нея. Това нещо, нека да ви го обясним по малко по-различен начин, защото така го пише в ръцата и по някакъв път хората не го разбират. Това картинката, която имаме тук, хост, два рутера и друг хост. Повечето от вас имат някаква представа за рутер. Сега си представете, че рутерите не са електрически девайси, а са физически сгради. И рутерът, който е от страната на хост А, е на практика почтата в София. Рутерът, който е от страната на хост Б, е примерно почтата в Пловдив. Това, което се случва, е, че хост А изпраща писмо, което стига на почтата в София. В почтата в София, когато мине през сортиране това писмо, то се пренасочва към кутийката, която е за камиончето, което ще ходи към Пловдив.
В Пловдив имаме друг ротер, който базиран пак на цялата информация, която има на вашето писмо. Писмото ви се сортира в кутийката, която се намира за квартал Еди кой си, и се дава на пощальона, който пощальон вече отива до квартала и го доставя това нещо до вратата на хост Б. Това стана ли ясно се? Така, да, е нататък. Тук мрежната част на практика представлява пощенския ви код. Тоест с пощенския код ви определяте коя е дестинацията, като дестинацията в по-голяма част. Дестинацията казва в България специално, не във всички държави. В България пощенския код, първите две цифри определят голямото населено място, което е и града, за който става въпрос. Вторите две цифри определят квартала или селото, за което става въпрос. Някои села, примерно, имат малко повече от един пощенски код. Знаем, че всички градове имат повече от един пощенски код. Като не, примерно, София ни е 1000, обаче в София имат една брой пощенски кода за всяка пощенска станция в София. В другите градове е същата ситуация, просто повечето от нас не знаят най-малките цифрички. Тоест, network частта от IP казва къде се намира, като имаме в пощата е малко по-различно, защото в пощата всеки един знае, базирано на един бърз лука под първите две числа, знае за кой град става на въпрос, което е лесно. При IP е подобно, но не 100% също. Вие казвате пак в коя част на мрежата, но не знаете този град физически къде се намира. Това е разликата. В пощата ви, като намерите името на града, не аз както ви кажа Варна и вие веднага се срещате карта на България, ето е тая точка тук на Черно море, знаете, че това е Варна. Докато при IP адресите, да, вие знаете, че е Варна, обаче Варна може да се намира на Черно море, може да се намира и на някой океан. Разбирате ли, в IP това е, не се знае, това е ново. И съответно пощенския код е нещо като частта от IP, която е адреса на мрежата. Вече точният адрес на получателя е хост частта от IP адреса. Да. Там това нещо ви се явява в пощата, това нещо ви се явява адреса и номера на улицата и номера там на блока ви и така нататък. Така, и значи, както казахме, част от адреса е глобален мрежов локатор, или частта на мрежата. А останалата част е адреса на хоста от съответната мрежа. Как се образуват? На това нещо е тук, точно погледате и тази табличка. Готиното тук е да разберете ни, имате отгоре IP адреса. IP адреса го разбирате. Мрежата е долното нещо, което ви е това, което казах, пощенския код. Обаче имате трето нещо, което по принцип ви се нарича и мрежова маска. Мрежовата ви маска пък ви казва... Каква част от IP адреса е адреса на мрежата и каква част от IP адреса, т.е. останалото, явно е адреса на хоста, нали така? И съответно, старите класове са били с маски 8, 16 и 24. Да. Което означава, че тези, които са били с маска 8, адреса на мрежата е била само първите 8 бита от IP адреса. Тези, които са били слеж 16, там пък съответно адреса на мрежата е бил само първите 16 бита от IP адреса и тези, които са били слеж 24, съответно адреса на мрежата е първите 24 бита, а адреса на хоста е останалите 8. И това в мрежа... Каква част от IP адреса е адреса на мрежата се означава с единици от началото на адреса на татка и всъщност това точно е слеж 18. Слеж 8. Де, това означава, че маската има 8 единици в началото и нататък са нули. Ще се върнем малко назад. IP адресите, всички IP адреси, без изключение, дали си говорим за 32 или 64 битове, на практика са представени в компютъра винаги като битове, поредица от битове, т.е. единици. И на практика това, което виждате е конвързване от десетична в двоична бройна система. Виждате числата, които са наредени на табличката и на практика съответното число 62
В случая тук нежната маска в Binary 255, съответното число 255 е 8 единици в Binary, в двоична двойна система. И това, което се случва е, че хората са сетили как да направят хем да е лесно за компютъра, т.е. за компютъра да е лесно да се работи с IP, Binary е перфектен, защото той наистина е само битове, с битове работи много лесно с компютъра. Обаче в същия момент битовете трябва да са някакси малко по-удобни за хората. И хората са сетили, че могат да разделят на тия 32 бита на части от по 8, като това разделяне на по 8 е направено единствено и само за хората. На практика за всички останали няма абсолютно, за компютрите няма никакво значение това, че сте ги разделили на по 8. Просто за хората, да могат да го осъзнаят това нещо, да го осмислят, са измислили този начин за записване на всеки 8 бита да бъдат едно отделно число. И съответно точно тук имате и limitation на IP-тата, защото първо тия 32 бита, те са точно 32 бита, защото точно на 4 на, може да се разделе на 8 и се получават 4 отделни числа. За следващото ден да го увеличим примерно, трябва да добавим примерно още 8 бита, за да може да спазим същата логика. Не, като говорим за IPv6, ще видите, че не се издаде това подход, но да кажем, не, че сега няма да се занимаваме с това. Освен това, тези binary аритметиката е много силно заложена в компютрите по принцип. И съответно, това е едно от най-лесните неща, които могат да се направят с компютър. Не, да смяташ binary. Тоест да кажеш това binary и това binary прави ли това нещо и така нататък. Или, примерно, това число съдържа ли се в другото число. Поради тази причина на хората са избрали binary репрезентация за измисленето на самия IP протокол. И когато мислите за IP, вие си мислите за десетичното представяне на един IP адрес, което е грешно. Вие трябва да си мислите за двоичното представяне на един IP адрес, което ще ви улесни мисленето за мрежови маски, мрежи, рутинг. И също, ако някой път ви се наложи да имплементирате, примерно, търсене по IP, най-бързия начин е да го направите по binary. И съответно има готови алгоритми за как се прави рутинг, взимате си ги и правите най-бързия сърч, който е възможен. Ако решите да правите с десетичните числа, става една много сложна математика. Става един ужас, който не може да го правите, гарантирано. Всъщност, той е най-лесният начин да се оправите с адреси на мрежи и адреси на хостове от един IP адрес с маска, когато конвертирате към двоично. И всъщност това би трябвало да е следващия адрес. А това, което Мариан каза с десетичното представяне, всъщност се казва dot decimal notation, нали да, така? Не е binary, а е dot decimal. Тоест, когато говорим за мрежи за интернет, не се казва байтове, обикновено се казва октети. Октет е точно 8 бита. Така, съответно, нотацията е първия октет, точка втори, точка трети, точка четвърти, наклонена черта и големината на маската, която явно няма как да е повече от 32 и по-малко от 0. Да. Тук важното нещо, което трябва да се замислите, повечето хора запомнят IP от едни лекции на Cisco, които аз съм супер недоволен от тях, в които обикновено ви карат да научите десетичната презентация на едно IP, което ви е или на една netmaska, примерно netmaska след 24 ви е 255-255-255-0. И повечето хора, като ми кажеш 255-255-255-255-0, се сещат, че това е мрежова маска, че в нея имате 254 адреса и така нататък. Обаче, като им кажеш след 24 маска и те казват incorrect input и почвате да спорите, защо това е incorrect или correct input. Така. Всъщност, да, тук на слайда казвам как лесно да получим. Няма въпроси. Да получим мрежовата част от един IP адрес и хост частта от съответния IP адрес. Т.е. мрежовата част получаваме, когато направим по битово и на самия адрес и репрезентацията на маската.
А съответно хост адреса получаваме, когато направим побитово изключващо и, нали така, or not. Мисля, че е изключващо, да. Малко съм взе с байнери операция. Тук това е малко бъркващо, това би трябвало да е XOR. Да. Нали, но и на следващия слайд един пример. Значи виждате репрезентацията в байнари на съответно 62, 44, 96, 11. Ето и го байнарито. Съответно маската разписана в байнари 24 единици 8 нули. Оттам получаваме адреса на мрежата, като направим по битово и съответно 62, 44, 96, 0. А пък адреса на самия хост в тази мрежа ще получим като... Като добавим broadcast адрес. Значи, идеята е, каква е? С ID на IP адрес, вие, първо, нетмаската определя каква част от IP адреса е мрежа, т.е. каква част определя нашето населено място. След това останалите битове определят колко на практика броя хостове, в случая, ако го гледаме като поща, колко жители, адреси имаме в съответното населено място. Населеното място си има два специални адреса. Да кажем, един е адреса на площада, където се събират всички, ако трябва да се прати някакъв анонс, а другия е адреса на... Самото населено място. На самото населено място, да, на всички в това населено място. И в IP протокола тия два специални адреса са, когато в хост частта има само нули, това е адреса на съответното населено място, а когато в хост частта има само единици, това е адреса на площада, т.е. мястото, където когато се получи нещо, трябва всички да го чуят. Ето е това е тук, което виждате, broadcast binary, което пише. На практика този адрес е същия, със същата мрежова част като горния адрес. Разликата е, че той е завършен на 255, имаме всичките битове тук дигнати. Щом са вдигнати, това означава, че адреса на площада, т.е. там викаме, там като викнем, всички ни чуват. И за всяка една мрежа всъщност трябва да има задължително два такива адреса. Да. Като вие с мрежовата маска определяте докъде ви е мрежата, откъде нататък са ви хостовете. Това, което споменавате за класовете, проблема е там, че там имате само разделение на 8, т.е. мрежовата ви маска може да бъде само тук, или до тук само първите 2, или само първите 3, или целите 4, но не може да ви бъде наполовината от ето и тази част. Това нещо е класлес е когато е разцепено. Класфул е когато можеш само целите маски. Класлес рутинга, само че си дънато. Класлес рутинга казва, че вие можете да от всеки един, всяка една част на хоста ви в байнари, можете да вземете да приключите мрежовата маска до там. Примерно аз мога да направя мрежова маска, която стига до тук. Или мрежова маска, която стига до тук. И тази мрежова маска, тогава ние броим колко бита са и точно там идва и наклонена слеш еди какво си, което след слеша ви казва колко бита на практика има, които участват да определят мрежовия ви адрес. Тоест, вие като направите и, на практика ще получите адрес, който ви е мрежовия, като последното тук изобщо не ви интересува какво е, защото там ще бъде, ако търсите мрежата, ще бъде 0. Добре, аз предлагам да дадем един пример със същия IP адрес, само че слеж 28. Нека да го направя това нещо аз. Секунда. Това имаме по-лесен начин. System, console, цак, presentation, IP, калк 2, 6, 2, 44, 96, 11, слеж, първо виждате 24, това е, което виждате, а сега ще го направим, слеж 20. Така, слеж 20 не се дели на 8, но и съответно не е класфул. Да, 28 също. 28, добре, ето 28. Така,
Разликите, надявам се, вече ги виждате. При 24, ето ви е тук е така broadcast адреса ви. Само че тук защо мрежовата маска не я дава никъде? А, тя отгоре, да. Ето ни е мрежовата маска. И от тази мрежова маска ние може да получим така, минималният, т.е. първия хост, който ще може да използваме в тази мрежа, т.е. първия адрес, номер 1 на улица 1, е този адрес. И максималният ни е ето този. Broadcast адреса, площада ни е с всичките битове дигнати, т.е. това е 255 числото, ето ви го тук. Затова този калкулатор е много хубав, защото ви показва всяко едно нещо в байнери. Същото нещо обаче, само единственото нещо, което сме променили, както виждате, е мрежовата маска. Разцепили сме мрежовата маска на половина. Е, тук е така. Ние казваме, че до тук само е тази част ни е мрежата, всичко останало ще ни бъдат хостовете. При което хостовете ни започват на едно и също място, забележете, и на същия адрес, като и тук. Разликата обаче е, че края на последния хост, забележете тук 96254, това число можете по-лесно да го разграничите, а тук имаме 111254. Тоест, ето е тези, забележете, че от тази, от третия октет, половинката се използва за адресиране, там, защото е била много дълга улицата и съответно трябва да сложат повече номера. Ние сме казали, че мрежовия адрес ще ни бъде по-малък. И съответно, след като адреса е 20 бита, на вас за адресиране на хостове ви остават 12 бита, т.е. максимума хостове, които можете да имате в тази мрежа, е 12 на 2 минус 2. Тя математика не знам. Гледайте. В смисъл, аз числото излиза. 4094. Да. Просто за мен е по-лесно да запомна, че е 2 на броя битово минус там. Минус broadcast адреса, минус адреса на мрежа. Съответно, последното нещо е с маска 28. Ако беше с 22 бита, пак си има това запазване адреса. Абсолютно, да. Всяка една мрежа. Значи единственото изключение е, когато маската ви е 31 и 32. Значи маска 31 не може да имате, защото там имате само адрес на цялата мрежа и broadcast адреса. Маска 32, това е конкретно IP. Оттам нататък при маска 31 вече имате 8 адреса, като първият адрес е на мрежата. Обяснявай по това. Нали, когато имате маска 31, имаме 2 на 3 минус 2, което е 8 минус 2, 6. Имате 6 хоста реално, а първият адрес е адреса на мрежата, защото последният е broadcast адреса на мрежата. Още някой? Добре, само да обясня това нещо. Маска 31 по принцип се използва на point-to-point линкове, т.е. когато вие се свързвате, примерно, вашия телефон, като се вързва към централното място в съответния доставчик, който използвате, тогава линка между вашия телефон и отсрещната страна му трябва два адреса. Един, който да бъде на вашия компютър, един, който да бъде от другата страна. Тогава трябва само два адреса, буквално само два адреса. И поради тази причина вие можете да кажете, добре, аз ще ти дам два адреса, ето това ще ти бъдат двата адреса, ето както виждате, аз тук съм дал 11, което е нечетно число, съответно и не се дели на 2, обаче калкулаторът автоматично ми се е сетил, че първия адрес от тази мрежа ще ми бъде 10, а втория ще ми бъде 11. Разбирате ли? Идеята е, че вие не можете да го направите така, не можете да дадете след 31 маска, по правилата, така че примерно да бъдат 7 и 8 IP да ви бъдат в една следваща 31. Защото трябва да бъдат принципно 6 и 7. Не? Първо и второ, трето и четвърто, пето и шесто, 7 и 8, значи обърках ги, да. Трябва да падат по 2 винаги, когато използвате тая мрежа за point-to-point линкове. Така. Ако ми питам нещо специално за маската, фактически в самото IP, т.е. когато е правена IP, тогава ли е вкарана или по-късно? Когато е правена, тя нет маската ти трябва. Тя какво определя? Нали имаме фактически ABC като мрежи тип,
типове, а в същото време самата маска определя. На времето тип, класа мрежа е бил определен от маската. И съответно клас А са били с маска 8, клас Б 16, клас С 24. Обаче при премахването на класовете IP адреси... Не, нямаше ли някакви по IP да някакви? Сега ще обясня. Маската определя каква част от информацията, която имаш на едно писмо, се използва за пощенски код. Тоест, пощенския код ви казахме, той определя населеното място. Съответно, вие ако не знаете, ви представете си, че на писмото вместо с букви, всичко е написано само с цифри. И вие, за да разберете каква част от тези цифри представляват пощенския код и каква част от тях представляват адреса в населеното място, и улица, еди коя си, номер, еди кой си и така нататък, вие трябва да знаете, като вземете поредицата от всички цифри, трябва да знаете до коя цифра е пощенския код. Защото той може да бъде 4 цифри, може да бъде 6 цифри, може да бъде 12 цифри. И зависи в коя държава се намира. Този пощенски код е много важен за вас. И за да, не, в една такава ситуация, каквато е IP, вие имате написана поредицата от цифри, която включва ли събрани са заедно, без интервали, без нищо, пощенския код заедно с адреса и отдолу просто са написани битове, които казват до кое число, там до където са дигнати битовете, като ги сложите двете числа едно след друго, едно под друго, на практика точно това, което виждате е тук. Само там, където са дигнати тия битове, само тази част се определя за пощенски код. Останалата част се използва за адрес, т.е. вие знаете, че от тук нататък в писмото, това, което е написано, трябва да го ползвате за адрес и да го декоднете по някакъв начин за адрес. Ясно? Т.е. това тук ви е населеното място, града, за който го изпращате. Имаше някакви там, че с 10 започва мрежи и така нататък. Не, те са глупости, не ги мислете. Но те всъщност още на времето, когато са били класове мрежи, за да могат да осъществят рутиране и да групират рутове, примерно към няколко клас А мрежи, които са все 10 адреси. Или всъщност не, чакай сега. Не са само 10. Ами, примерно 9 и 10 да, адреси по-малко или 8, 10, 9 да. И 10, за да ги групират в един рут, за да не вземат място в рутинг таблицата на хоста. Още тогава имало по-къси или по-дълги маски от тея, които са кратни на 8. Така, да продължаваме нататък. Ние това го казахме. Казахме, да, до въпросите минахме. Някакви други въпроси да имате, преди да продължим? Добре. Да, кажи. Това ли беше да кажа? 18. Да. Значи в IP адресите, когато са ги раздавали, не ще стигнем до този слайд малко по-късно, има една организация, казва се Яна, и тя е решила да задели някакви адреси. Ама това е да ви го обясним малко по-нататък, сега да се минем по плана. Иерархия на адресите, смисъл... Смисъл, идеята е, че това нещо, което повечето хора, чисто като гледат цифри, не могат да разберат, е, че когато имате една по-малка мрежова маска, тази мрежова маска определя, че имате по-голямо населено място на практика. Което е малко объркващо за повечето хора. Тоест, както е тук е показано, след 16 мрежовата маска, след 16 казва, че имаме 16 бита, които може да използваме за мрежа, да определим, че това е тази мрежа. Обаче, останете 16 бита, тъй като вече имаме повече битове, на практика може да създадем повече числа вътре. Не? Разбирате ли това нещо? Съответно, означава, че ми имаме повече IP адреси вътре в това място. Обаче тази след 16 може да бъде разцепена на по-малки части. И тези по-малки части, ето ги как изглеждат, примерно от там, имаме една след 17. След 17-ката е точно на половина на след 16, т.е. всяко едно по-малко с едно е точно на половина на предното. Винаги са така, заради степента на двойката. Съответно, когато сложим една след
сложим още две /18, това цялото нещо ни прави една /16. Това защо е важно? Защото на практика рутинга се получава точно по този начин. Вие имате една мрежа от /16, която е дадена на вашия град. Приемете го точно и така. Тази мрежа е дадена на вашия град. Целият град, всеки един може да получи IP адрес от нея. Ако имате само един ISP, то тогава ще използвате /16. Обаче ако този ISP на практика не е един, а са три, то тогава същия брой адреси те пак ви трябват, за да може да покриете целия град. Обаче, тъй като са три доставчика, трябва да разцепите на съответните количества клиенти, които те имат. Имате една, която ще бъде половината след 14 IP-та и имате още два доставчика, които се разделят другата половина от града. Разбирате ли това нещо сега? Това е йерархията на IP адресите. И по принцип по този начин се прави ротиране и групиране на IP адреси. Тоест, ако някой трябва да прати писмо от Пловдив за София Дианабад, е достатъчно да знае как да прати писмото от Пловдив за София. Оттам нататък в София се оправят. Да. Така, сега. IP адресите първоначално се раздавали, като звъннеш едно телефонче или пратиш телеграма, по него време така е било по-модерно, на съответния човек, който познаваш в мрежата, и той те потупа по рамото и ти каже, да, ще дам ето тия IP адреси. С едно известно време, когато това вече става популярна мрежа, над когато ARPANET вече минава границите на тия първите университети, които я започват, на практика се получава така, че трябва да имате организация, която да раздава тия IP адреси, да не става така безразборно, защото никой не може да разбере тия IP адреси, кой на кого е, кой на практика му го е дава и така нататък, няма отговорност в тази мрежа. А и за да си избегне дуплициране, нали? Да. И съответно имаме една организация Internet Assigned Numbers Association, IANA. Тези хора са американска non-profit организация, която разделя IP адреси. Първо, тя ги раздава. Значи, те режат, те колят, те дават IP адреси. Целият пул от IP адреси, тия 4 милиарда IP адреса, те са им собственици. Яна са им собственици на практика. Тоест, американците са собственици на целия интернет. И това трябва да ви е ясно. Така, след това американците раздават след едно известно време, се установява, че Яна сами не могат да се грижат за целия интернет в цял свят. Съответно, IP пула се разделя на отделни /8 мрежи, които /8 мрежи Яна ги раздава на различните асоциации, като имаме RIPE, които се грижат за Европа, имаме ARIN, които се грижат за Америка, имаме AFRINIC, които се грижат за Африка, APNIC, които се грижат за Азия и Австралия, и имаме LACNIC, които се грижат за Южна Америка. Латин Америка. И съответните организации имат вече, те раздават на всички доставчици, т.е. аз ако съм един интернет доставчик, искам да си купя, да кажем след 24 мрежа от IP-та, аз отивам, попълвам един документ на сайта на RIPE, защото съм в България. Но примерно аз имам панамска фирма, да кажем. Тази панамска фирма, тъй като се намира в района на Латинска Америка, трябва да попълни абсолютно същото заявление, но към LACNIC, и LACNIC вече да одобрят фирмата и да дадат IP адреси. По този начин всяка една част от света може да си получи IP адреси. Има някакви странности, като например Русия участва и в Европа и в Азия едновременно, т.е. руснаците могат да получават IP адреси и от RIPE, и от APNIC. Но и това са малки странности на географията. Така, съответно, имате два типа регистрари. Едните се наричат регионал регистрари, лидове, другите се наричат лидове, защото са Local Internet Register. Local представлява всеки един интернет доставчик, който е взел над след 24 мрежи. Т.е. ако е взел след 23 мрежа, той автоматично може да стане лир. Едно време станаха автоматично. Сега е малко не... зависи как се дефинира купуването.
Така. Това тук най-вероятно вече не е вярно, което го пише на слайда 42.12.204.20. Това е пример, извинявам се, то не е истинска. Идеята е следната. Райп дава на един лир. Райп е нашия регионал интернет регистър. Той дава на даден лир в България, да кажем в Petronet, им дава ето тази мрежа от /20 IP адреси. От там нататък нашия лир може да локира част от тази мрежа. Както виждате, той дава /24 мрежа, което са само 254 адреса от всичките там, колко са, това са 4000 IP-та, не? Тоест 254 IP-та дава само от едни 4000 IP-та, които е получил от RIP. Тези 254 адреса ги дава на банката еди коя си. И банката си ги ползва. Банката обаче, ако реши, може да се разцепи тая мрежа на части. Като каже, аз искам половината от тия IP адреси да ги заделя за моите сървъри. Това, което ще използват за онлайн банкиране и така нататък, примерно. И ето и тези адреси ги отцепвам, като казвам, след 25 адреси ги давам на сървърите. Всичко останало го давам на хостове в моята мрежа, банката. И освен това, имате една ситуация, кога се ползва /32 маска, това е малко странно, може да кажете, че един IP адрес е дигнат на тази машина, но на практика никой друг да не знае, че е вдигнат на тази машина, но тази машина да знае, че този IP адрес е на нея. Това нещо се получава, като сложите /32 маска и тогава машината, като дигнете някой сервис на нея, като се опитате примерно да пингнете този IP адрес, машината самата, на която сте, ще ви отговори, защото този IP адрес е дигнат там. Никой друг в мрежата няма да знае, че този IP адрес е дигнат там, ама това не е важно в случая. Така, това вече го говорихме. Това го говорихме, да. И това ще го обясниш или? Давайте. Добре. Значи имаме следната ситуация. Имаме една машина, Tor, която се намира в мрежа 192.168.1.10. Така. Този IP адрес е на нашата машина тук. Той участва в тази мрежа 192.168.1.0 след 24. След 24 означава, че то, когато се опитва да достъпи някоя друга машина от тази мрежа след 24, този трафик по принцип ще стига до отсрещната машина, да кажем 1.12, ще стига през тази мрежа. Защо се получава така? Защото вие, ако изпратите писмо от София за София, съответно това писмо няма да отиде до Пловдив и да се върне, с изключение български пощи. По принцип би следвало това писмо да остане само в София и да отиде от единия квартал на София до другия квартал на София. Не, по принцип. Това нещо се прави с мрежовата маска. Не, вие с мрежовата маска казвате каква част от адресите са адреси, които вие може да достъпвате в същия физически слой. Тоест в същия квартал, същия град. Това ви е мрежовата маска. И съответно той, когато изпраща пакет към 12, да кажем, този пакет ще се остане в това облаче. Обаче, ако този IP адрес се опита да се свържи към, да кажем, наш IP адрес, който е 10.1.5.77, имаме проблем. Този IP адрес не се намира в нашата мрежа и то по принцип не знае къде се намира този IP адрес. Съответно, той го изпраща през нещо, което ние наричаме gateway. Това е мястото, където се ротират пакетите ви обикновено. Тоест, вие ако решите да изпратите писмо на някого, единият вариант е вие да отидете с писмото и да му го оставите на вратата. Тогава вие физически знаете къде се намира това нещо. Не така. А другия вариант е да го оставите в пощата, където в пощата, базирано на информацията, която вие сте му дали, те могат да се сетят къде да доставят това писмо. Пощата е ваша гейтвей. И вие трябва да знаете адреса на пощата, за да може да изпратите това писмо. Не така.
Иначе вие трябва да знаете директно адреса на човека и вие да отидете до там. Тъй като знаете само адреса на почтата, отидете в почтата, изпускате писмото и то по магически начин стига до баба ви в полската надежка. Не, така беше. Така, рутера ни от тази страна, той участва в две мрежи едновременно. От едната си страна той участва в тази мрежа 192.168.1.0 след 24, от другата си страна той участва в тази мрежа 172.16.3.0 след 24. Като от тази страна той има IP адрес 172.16.3.2, а от другата страна има 192.168.1.1. Това е адреса на почтата, казахме, съответно ние доставяме до тази почта. Той рутер със своя си адрес от тук може да изпрати пакета през тази мрежа до някъде другаде. Да кажем, че нашия рутер тук много добре знае, базирано на пощенския код, мрежовия ви адрес в случая, към който вие изпращате, много добре знае, че трябва да изпрати пакета към този рутер, който се намира на този IP адрес. Ясно? И това е другата поща. Означава, че това е пощата в полски тръмбеж. Аз знам, че това е адреса на пощата в полски тръмбеж. Ще пратя камиона от тук до тук, защото знам къде се намира полски тръмбеж. Полски тръмбеж, пощата пък, базирано на последната част от адреса, ще знае на къде в мрежата да прати пощальона, съответно във вашия случай да пратите пакета. Така, това, което обясних тук, е много важно. Когато изпращате пакет от един IP адрес към друг IP адрес, който е в същата мрежа, същия мрежов адрес като вашия, то този пакет се очаква да се намира във вашата физическа мрежа. Тоест, на Layer 2 се очаква вие да изпратите broadcast към broadcast MAC адрес, да кажете, моя IP адрес е 192.168.1.10, търся кой отговаря на този IP адрес 192.168.1.12. Когато изпращате абсолютно същото нещо за към 10.1.5.7.7, вие на практика няма да изпратите broadcast на Layer 2, защото вие знаете, че 10.1.5 мрежата изобщо не е вашата мрежа. Съответно, вие знаете, че този IP адрес физически не се намира във вашия Layer 2 сегмент. Това прави IP. Казва ви, че на Layer 2 нямате свързаност с този IP адрес, базирано на мрежата само. От тази нататък вие пък обаче изпращате това нещо към вашия gateway, почтата ви. И в тази ситуация това ви е рутера. Вие трябва да намерите MAC адреса на рутера. И там един протокол ще ви го обясня после. И когато знаете MAC адреса на рутера, в Layer 2 сегмента ви, вие ще изпратите IP пакет, който ще бъде с source 192.168.1.10. Дестинацията му ще бъде IP 10.1.5.77. Обаче MAC адреса, към който вие ще изпратите този пакет, ще бъде MAC адреса на вашия gateway, който вие ще намерите, като проверите кой е MAC адреса на 192.168.1.1. Просто вие знаете, че това е този MAC адрес, защото сте си записали в конфигурацията, това ми е пощата. Не. За моето село това е тая поща. За моя компютър това е пощата. Това е gateway ви. И оттам нататък по същия начин, всеки един рутер по пътя разбира дали трябва да изпрати пакета локално в неговия си квартал или да намери друга поща, която е по-подходяща за изпращането на този пакет. Идеята на IP и на това разделение, което се получава, да отдели изобщо трафика между Layer 2 и Layer 3. Така както се случи с хъбовете и свичовете, т.е. хъба повтаряше електрическите сигнали, а свичовете копират данните, които са със същите електрически сигнали. При рутерите това, което се случва, е, че вие вече базирано на MAC адресите знаете, че това нещо ще бъде само в тази мрежа, обаче на този порт, обаче след това трябва да решите дали да прехвърлите пакета към друг порт на вашия рутер, базирано вече не на MAC адресите, на още едни адреси, които вие слагате. И тези адреси са ни IP адресите. Тоест, първоначално имате switching, който се случва Layer 2-то, за да ви определи на кой порт да сте, а пък имате след това routing, който да ви определи в кой квартал се намирате, най-точно казано. Така,
На практика, всеки един рутер има едни неща, които ние наричаме рутинг таблици. Тоест, свичовете имат MAC адрес таблици, вашия компютър има ARP таблица и имаме рутерите, всеки един от тези рутери има рутинг таблици. Важно е да кажем, че хостовете имат рутинг таблици. Точно. Реално, обаче рутинг таблиците на хоста обикновено имат 2 или 3 адреса само, които казват, че кой е дефолт рута, т.е. кой е адреса на гейтвея ви, кой е вашия собствен адрес и кой е адреса на лутбек интерфейса ви. Да, по принцип, рутинг таблиците на хостовете са много малки, включват обикновено само две мрежи и Default Gateway. А Loopback интерфейс... Ще го обясним, като стигнем специалните адреси. Добре. Така. Това, което виждате тук, е рутинг таблица на рутер А и рутинг таблица на рутер Б. Имате два варианта на рутер. Единият вариант на рутер е, когато този рутер знае абсолютно всички адреси, всички мрежи. Представете си го така, както ако вземете един справочник с пощенските кодове на България, това на практика е таблица, която знае абсолютно цяла България. Не е така. Такъв рутер на практика няма, който да знае абсолютно всички рутове в интернет. И имате по-често рутери, които имат частично познание за мрежата. Тоест, в България ние, когато изпращаме едно писмо, което трябва да излезе извън границите на България, това писмо винаги, без изключение, минава през София. Тоест, аз ако изпращам от Добрич едно писмо, за да кажем за Германия, аз по принцип няма нужда да познавам... аз си изпращам писмото, то по някакъв начин стига до София, там по пощенските кодове. Обаче, в София, софианци няма нужда по никакъв начин да познават пощенските кодове на германците. Те трябва да знаят един единствен пощенски код, който е основното място за основната дестинация в Германия за доставка на писма. И оттам, от това централно място, германците пък от своя страна ще трябва да доставят писмото в съответния град, за където аз съм го насочил, базирано на пощенския код, немския пощенски код обаче. И какво се получава? Български пощи трябва да се договорят с германците по някакъв начин, кое ще бъде това централно място в Германия, където те ще изсипват всичките писма. Ето това е на практика рутинга, който се случва в интернет. Всеки един доставчик се договаря с всеки друг доставчик по пътя, с който си говори, какво нещо ще минава през него. Защото, представете си, аз мога да изпращам писма до Германия, като германците ми кажат, а вие знаете, че ще бъде по-хубаво, вие първо да оставите тия писма в Загреб, защото там имаме едно офисче, ето ще ни бъде по-лесно ние да си ги взимаме оттам за свърляне в цяла Германия. Което означава, че моето писмо първо ще стигне до Хърватска и после от Хърватска ще стигне до Германия. И в същия момент германците могат да кажат днеска обаче, само за днеска. Представете си ми, знаете, нашия офис следващата седмица в Хърватска ще бъде много зает. Изпратете абсолютно всички писма, които са за Германия, през Букурещ. Букурещ се ни се явява вече друг маршрут, през който могат да ни минават нашите писма. Буквално друг маршрут. И в София вече знаят, ако е много натоварено в Хърватска, в Загреб, ще изпратят писмата в Букурещ. И на двете места и в Загреб и в Букурещ, на практика почтите знаят, че изпращат писмата към Германия. Не е така? Базирано на дестинацията, която вие сте написали на писмото. IP работи по абсолютно същия начин. Рутинг таблицата представлява това описание дали до даден адрес Германия може да стигнете от тук или от там, като можете да дефинирате и разни тежести. Не, примерно, разни други такива неща, които няма сега да обяснявам. Някакви въпроси? Няма. Добре. Recursive lookup. Значи... Това, че е най-голямата маска печели. Или трябва? Ами, тук имаме след 24. Няма всичките с това, само... това нещо, значи имате едното нещо, вие local lookup директния във вашия рутер, като local lookup ви е базирано на това дали знаете направо дестинацията. Всъщност, рутовете в рутинг таблицата на хост или рутер могат да са няколко вида. Едните са connected рутовете,
Аз ще го обясня сега. Добре. Когато конфигурирате на някакъв мрежов интерфейс на рутер или на хост, някакъв IP адрес, нали, той има мрежова част и хост част. Съответно в рутинг таблицата автоматично се създава connected root, който отговаря на съответния IP адрес, който казва, че тази мрежа се намира на този интерфейс. Тоест, ако искате да изпратите пакет за тази мрежа, трябва да го изпратите директно през този интерфейс. Статичните рутове са тези, които администратора на хоста или рутера конфигурира ръчно в рутинг таблицата. Динамични са тези, които се научават от някакъв рутинг протокол, RIP, BGP, OSPF, там каквото и да е. А съответно дефолт рута винаги е с този destination, т.е. това е ентрито, което ако абсолютно не знаете къде да пратите някакъв пакет, ще използвате това ентри и ще го пратите на gateway си. Ако е хост. Ако е рутер, може да няма... Всъщност той, ако е хост, може да няма default root D. Нали? Но ако няма такова ентри, дефолтно ентри, и съответно не можете да намерите рутинг ентри, което да съответства на вашия пакет, тогава пакетът се дропи. Да. Значи, не знаете къде да го пратите. Важното нещо да разберете е, че имате два типа мрежи. Едните са свързани с интернет, другите не са. Тези, които не са свързани с интернет, обикновено се стига пакета до една дупка, в която дупка вижда, че не може да стигне никъде другаде, и той, съответния рутер, казва, че този пакет ще бъде дропнат, т.е. няма да продължи на никъде. Тези, които са свързани към интернет, пакета по един или друг начин излиза някъде към интернет. И проблема с това нещо е нещо, което ще обясним малко по-нататък. Хоп, каута. Така, най да видим нататък какво имаме. Recursive lookup означава, че пакета ви първия път е минал през една рутинг таблица и след това обаче не е стигнал директно до дестинацията си. На следващия рутер пак се е направил lookup, за да може да стигне до дестинацията си. Така, колкото рутера имате по пътя, толкова пъти ще се направи lookup за този пакет, къде трябва да отиде. През колкото града мине вашето писмо, толкова пъти ще трябва почтальоните да го проверят дали е за този град или не трябва да отиде за някой друг. Така, имате специални адреси. Сега, 0000 адреса ви е адрес, който казвате, че това е unknown дестинация. Има такива ситуации, в които вие искате да изпратите пакет към IP адрес, който вие не познавате. И другата ситуация е вие да изпратите пакет, когато вие нямате IP адрес, т.е. вие не знаете IP адреса, който трябва да се асайне на вашия компютър, но вие все пак трябва да попълните какъв е вашия IP адрес. Съответно, това е 000. Този е или unassigned, или unknown. И в двата случая не е ясно какъв ще бъде IP адрес. Имате broadcast адрес. Broadcast адреса се определя от вашата мрежова маска. Този е адреса на площада, както казахме. И заедно с вашия IP адрес и мрежовата маска се определя кой ще бъде broadcast адрес. Имате един global broadcast адрес, който е 255.255.255.255. Този IP адрес, на практика, когато го изпращате, би следвало всички рутери да го изпратят навсякъде, само дето малко се филтрира. Да кажем, не малко, ами когато стигнете edge-а на вашия доставчик, този пакет ще бъде дропнат най-вероятно. Но пак в случаите, когато все още примерно не знаете каква ви е, какъв е адреса на вашата мрежа, пък трябва да правите пакет на всички в мрежата и използвате този адрес. Да. Така, следващото нещо, което имате е една /8 мрежа, 127 мрежа. Тази мрежа се използва за адреси, които съществуват единствено и само на вашия компютър. Сега едно време много обичахме в IRC да се базикаме и така. Някой току-що си е свалил последния нюк от интернет, за да ви убие компютъра по някакъв начин. Каза, чакай, само да ти намеря IP адреса и ще дам на компютъра веднага.
И ние много обичахме да му кажем, да, ето ти моя адрес 127.001, който винаги е асайнат на вашия компютър. И както го гледаме този човек в IRC, след малко ping timeout, connection reset by IP и разни такива неща, той е изпратил пакетите, които е трябвало, само че на себе си. Това всъщност бек адрес е исторически, пък и се ползва все още поради две причини. Първата причина е, когато искате да тествате някакво мрежово приложение, обаче не искате този трафик да излиза от интернет, ползвате лутбек адреси, примерно, защото разработвате и така нататък. Втората причина е, когато клиента и сървъра са на един и същи компютър. Нали? Да, реално пак няма нужда този трафик да излиза от компютъра навънка по мрежовата карта. Случай за клиенти. Давам ви примера, база данни, с която вие трябва да се връзвате. Към базата данни се комуникира единствено и само по TCP. TCP-IP, съответно на вас ви трябва някакъв IP адрес, който да асайните на тази база данни. Очевидно не ви трябва тази база данни да се вижда изобщо в интернет. Поради тази причина винаги си вдигате един IP адрес. Вие може да си вдигнете базата данни на 127.001, тъй като тук с /8 на практика вие можете, те са милиони IP-та, вие може да смените тук IP-та, каквито искате, може да си вдигнете такава мрежа. Вашия root 127.0.0/8 ще каже, че този пакет трябва да се ротира към един девайс, който се нарича Lookback Device, Local за вашия компютър. Освен това, имате Link Local мрежата. Тая мрежа има отделно собствено RFC, което аз съм сигурен, че повечето от вас са го виждали такъв IP адрес на вашия си компютър под Windows най-често. Аз от една-две години вече под Linux много настоятелно го слага досада. Идеята е проста. Имате една /16 мрежа, която е заделена, за да може, ей тук е така, без да имаме DHCP сервер, без да се наговаряме какви ще ни бъдат IP адресите, всички да се плъгнем в едни свичове, да имаме директна връзка между нас си на Layer 2 и като си плъгнем компютрите, те да имат протокол, чрез който те да могат да се оговорят кои IP адреси, кой компютър с какъв IP адрес да бъде. Автоматично сами да се настроят. Протокол е простичък, просто аз си избирам едно IP, вдигам си го на моя компютър, казвам, и аз съм с това IP, пращам пакет, че съм с това IP. В момента, в който видя, че има някой друг с това IP, избирам следващото. Не е следващото, на рандъм се избират, но идеята е, че всеки път рандъм избирате по едно IP и ако бутнем дори абсолютно всички компютри, да кажем 200 компютъра в една мрежа, в една и съща секунда им кажем, почвайте, това няма да им отнеме повече от 10-20 секунди, за да си намерят всичките по един IP адрес, който е свободен от тази мрежа. И да си го асайнат. След което ми аз, ако искам да говоря с 15-ти компютър, трябва да отида се пак до 15-ти компютър, да видя какво IP си е взел сам. Но поне ще можем да си говорим по IP. Идеята е, че няма нужда да имате сървър за конфигуриране на IP адреси или сами да се договаряте как да си настроите с какви IP адреси да бъдете. Това ви го обяснявам, защото едно време, като си правихме LAN партията вкъщи, трябваше първото нещо, като дойдат компютрите вкъщи, след като ги включим в свичовете, беше кой какъв IP адрес ще използва. Първо, това мрежа ще използва и второ, кое число, кой ще бъде. Това бяха двата въпроса, които се задаваха след като си бутнем компютрите. Това нещо не е нужно вече. RFC 3927 описва самата специфика за асайнване на IP-та, как се случва. Кой го имплементира добре, кой зле, няма да коментирам. Просто знаят, че го има и съответно е дефалтно енейбълнато на абсолютно всички компютри. Всъщност, какво се случва в Windows? Там, ако по дефолт са настроени да си взимат адрес по DHCP, обаче ако не чуеш DHCP сервер за някакво определено време, той просто си асайнва някакъв адрес. Да. Това е альтернативата, която се направя DHCP сервер, альтернативната и тогава автопайдер. Да. Ако кръчиш компютри, си търсят тази питата, да сме просто горно. Ако всички се деса за това, това супер много нещо, ако всички ни казваш се за това, Значи след 16 IP-та, това трябва да са. Чакай да видим колко са. 2 милиарда IP-та. Не, така, секунда. 2 на 16. След 16.
и IP адреса. Аз ще ти обясня какво ще стане преди да се стигна на тази ситуация, защото това означава 65 000 машини в една Layer 2 мрежа. Layer 2 мрежа. Ей, спомниш, че казах там нещо, 10 000 там. Ей, има един друг проблем, който ще бъде, няма да ти бъде проблем, че не мога да си асайнат IP адреси. Ще бъде проблем, че не могат да си говорят изобщо, защото MAC адрес таблиците на всички, ако имаш 65 000 машини в тази мрежа, ще имаш изключително голям проблем с MAC адресите. Има и предвид, аз съм писал в форума за това нещо, погледнете, това с виртуалките е точно не такъв проблем. Там съм писал за едни неща NGRAY и VX1, погледнете за какво говоря. Няма да имаш теоретично, пък да не кажеш, че практически, вероятността да имаш 65 000 нода, хоста в една и съща Layer 2 мрежа е нулев, според мен. Нулев, да, защото те постоянно ще фърчат. Реално няма как да имаш полезен трафик. Не, то ще има, ако е 10 гигабитова кола, ще има, да. Полезен трафик ще има, обаче има много малко. Тая мрежа ще бъде ужасна, честно да ти кажа. Но много преди да си стигнал 65 000, ще се разбрал, че имаш проблем. Ако човек се плъгне в тази мрежа и пита дали този адрес е свободен, по принцип ръфъцато дефинира, че няма да си вземеш IP адрес, ще станеш unconfigured, че не можеш. Обаче това е... вероятността се откажеш, да си ги проверил всичките тия, първо ще трябва да си почакал доста време. Замисли се, че 65 000 IP-та трябва да ги пробваш всяко едно. За всяко едно имаш минимум 6 пакета, които трябва да изпратиш, за да можеш... Имаш някакво изчакване. Да, имаш изчаквания и 6 пакета с изчакванията и с другите 65 000 хоста, дето искат да си вземат IP-та. Може да почакаш една седмица да стане. Да минем нататък. Organization Scope адреси. И Яна първо са заделили горните и се казва, че са special адреси, тези Unsigned Unknown, Broadcast-а и Lubac-а и Link Local са запазени, специфични и първо, Lubac-а не се ротира, по принцип има в Best Practices се казва, че Lubac-а на никъде не трябва да се ротира, т.е. ако видиш такъв пакет, трябва да го дропиш, защото той не е от твоята компютъра, няма нужда да влизаме. Освен това, 169-та мрежа по принцип се смята като Organization Scope също, т.е. тя по-често се присвоява към 19-18, т.е. да видите IP адрес от тази мрежа да ви пингва вас, това означава, че той трябва да е във вашата локална мрежа, във вашия доставчик. След доставчика, принципно, Best Practices казват, че тази мрежа не трябва да се ротира. И имаме Organization Scope адресите. Идеята е, че ако имаме фирма, тая фирма може да иска да си комуникира по IP, обаче по никакъв начин не е задължена да ходи при RIPE, при ARIN и така нататък, да си купува IP адреси. Аз имам фирма, имам си офисче, не искам да го вързвам към интернет, просто искам машинките да могат да си говорят, искам да използвам IP протокола, искам да използвам IP адреси. За тази работа са заделени три мрежи. 10.0.0.0/8 е заделена за много големи фирми, защото една слеш 8 мрежа има колко са ни? 1 милион там, 2 милиона адреса. Така че идеята е, че една доста голяма фирма, примерно Microsoft, примерно Cisco, HP, някакви такива големи интернационални компании, те ще имат много хостове и милион хоста е възможно все пак да стигнат, но пък повече от 2 милиона едва ли. Не? Вече тук си говорим съвсем различни неща. Тази мрежа, те могат да си я направят локална, т.е. IP адреси да си раздават локално, да си ги раздават както си пожелаят, абсолютно техен си проблем. Няма значение за Яна и за никой друг. Тези адреси не могат, грешно се изразявам, без практиси казват, че не трябва да се ротират извън мрежата, в която се намират. Т.е. ако да кажем 10.0.0/8 е дадена на HP в момента, т.е. не че е дадена, те са решили да я ползват и HP са си настроили всички машини така, и аз съм доставчик на HP и получа пакет от 10.0.0.8 към мене, аз би следвал този пакет да го дропна директно. Без такси се казва, че това трябва да направите на вашия рутер. На практика не се случва така, но принципът е такъв.
172.16 за малко по-малка фирма и 192.168/16 е за най-малките фирми. Тоест, това е причината вие на вашите рутерчета, които си купувате от малките фирмички, wireless и така нататък, рутери, които ги ползват само за офис рутинг и така нататък, да раздават IP-та или от 192.168 или от 172.16. Тези IP-та не са собственост нито на Cisco, нито на Xerox, нито на никой. Те са собственост на всеки, който е решил да си ги асайне. Така. И понеже всъщност това са, всеки може да си асайнва такива IP-та в собствените мрежи, обикновено те се дават като примери в тестови мрежи и тестови сетап. Затова има много често послание. На практика имате само два типа IP адреси. Публични, такива, които без практика се сказват, че трябва да се рутират навсякъде, и private, такива, които RFC1918 казват, че трябва да се private, и ето е тези. 127.0.0.0/8 и 169.254/16. Тези без практика се сказват, че не трябва да се рутират навънка от вашата мрежа. Така. Класовете не. Така, не, не искам. Така, локиране на IP адреси. Това говорихме. Да, и някакви въпроси? Тук. Попитам, в IP пакета върви ли масата? Е, сега ще го видиш точно и сега това почваме да обясняваме. Така, еми, ти си. Добре, значи IP може да върви върху произволна Layer 2 среда, може да е Token Ring, може да е Ethernet, може да е Wi-Fi, може да е Point-to-Point, там... Абсолютно всичко, т.е. към момента абсолютно всичко в интернет имплементира IP. Това е протокола, който използваме. И трябва да се има напред, че тук си говорим най-вече за IPv4. В момента говорим за IPv4 всъщност. За IPv6 ще имаме отделна лекция. Но общо взето IP пакета е в енкапсулиран в някакъв Layer 2 пакет, като преди IP частта има Ethernet header или някакъв Layer 2 header. И след него има някакъв Ethernet футър или завършваща част на някакъв Layer 2 протокол. Самия IP протокол дефинира какво има в IP хедера, IP футър няма. Няма. И съответно там нататък има някакъв IP payload, който основно може нещо, да... Основното нещо, което казва този слайд е IP върви върху всичко и всичко върви върху IP. Това е основното нещо, с което приключваме. Това е точно формата на IP хедера. Значи първите първите старши бита на първия байт са IP версията, като за IPv4.0. По спомен за IPv6 ще кажем в следващите лекции. Оттам нататък има 4 байта за header len, т.е. дължината на IP хедера е подравнена е крапа на 4. След това имаме един байт за type of service, това е в по-старата версия на протокола, съответно след това поле е допълнително разделено. Но ще споменем следващия път повече за това. Значи следващите два байта са съответно за цялата дължина на IP пакета, като си има предвид на IP хедера и IP пейлоуда. След това има ID на пакета. Имаме 3 бита флагове, като флаговете са don't fragment, more fragments и един резерв най-вероятно. Така. След това имаме 13 байта за офсет на фрагмент.
един байт за Time to Live. Ще ги обясним и за него. След това има един байт идентификация на протокола, който се носи в IP payload. Т.е. това не е ID-то на версията на IP протокола, това е, може да е примерно протокол ID за UDP, за TCP, за ICMP, ARP или нещо такова. След това имаме два байта, които са чексума на само на IP хедера, забележете, не на целия IP пакет, само на IP хедера. След това евентуално можем да имаме някакви опции, а може и да нямаме. Това е, това се разбира по дължината на хедера. Всъщност, ако е повече от 20, тогава имаме опции. Ако е точно 20, тогава няма никакви опции. И най-накрая има евентуално, ако се налага, някакъв падинг, така че самия IP хедер да е кратен на 32. Секунда само преди да продължиш. Важното нещо, което виждате на тая картинка е няколко реда. Но това нещо трябва да се чете от ляво надясно, после от следващия ред, пак ляво надясно и така нататък. Това въпреки, че поставено тук като правоъгълниче, на практика това е направено за правоъгълниче по-лесно да се чете, но на практика е една дълга последователност от байтове. Тоест, всяко едно нещо си го представете, че един дълъг ред, не си го представите, че изглежда така, защото аз съм виждал и съм се чул как да обясня на хора, че това тук не е правоъгълник и тези неща, тия редове не излизат паралелно, а са последователно данни на подредени последователни данни. Това е стандартната конвенция, по която се описват пакетите или формата на пакетите, даже и Layer 2 пък. Да, не са към за Layer 2. И за Layer 2, да. Значи 32 бита на един ред, след това почват следващите 32 бита и така надолу. Така, аз source и destination адрес ги изтървах преди малко. Да, не, те са най-важното на IP адреса. Така ли, след чек сумата и преди IP опциите, съответно първо имате 32 бита source IP адрес. Това е адрес на този, който праща пакета. И след него имате 32 бита destination IP адрес. Това е адреса на този, който трябва да получи пакета. Никъде няма поле за маска обаче, забележете. Тук изпраща само IP. Тоест, всеки един хост и всеки един рутер сам трябва да знае предварително маските, за които е конфигурирал. Тоест, тук не изплащате маски допълнително с пакета. По принцип, защо е нужно това? Ами защото вие на практика един хост, той може да изпрати един пакет с неговата си маска, да кажем тя е слеж 24 маска към рутера. Обаче рутера може да рутира едновременно няколко слеж 24 последователно наредени слеж 24 мрежи и тя да ги е събрал в една слеж 25 мрежа, слеж 21 мрежа или слеж 20 мрежа или някоя по-голяма. Съответно, рутера изобщо не го интересува тази мрежова маска, където му е била платена от хоста. Дори да му е изпрати, той не се интересува от нея. Това е простата причина, че рутера гледа destination адреса и приключва с базира решението си на къде да изпрати пакета, базирано на destination адреса. Мрежовата маска не го интересува на самия рутер, но incoming мрежовата маска, от кой квартал е дошъл, е абсолютно безмислен за него. Не, ти трябва на всеки един хост трябва да има маска, за да знае кои адреси се намират в неговата физическа мрежа. Но за да бъде рутиран един IP пакет, няма нужда в самия пакет да има информация за маските. Защото няма нужда този, който праща пакета, да знае маската на този, за който иска да го прати. Или съответно, ако трябва да се върне някаква информация пак от този, който е бил получател на стария пакет, иска да изпрати на този, който му е върнал, му е пратил първоначалния пакет, пак няма нужда да има маска за destination адрес. Нали, вече рутерите по пътя знаят за мрежите, които са им директно вързани, какви са им маските, всеки един от рутовете, по които пращат пакета си, има съответна маска, така че
Идеята е, че когато вие изпращате едно писмо от един град, получателя, дето го прочита това писмо накрая, изобщо не го интересува този град дали е бил с 100 000 жители или 1 милион жители. На практика не го интересува, не е получил от вас писмото. И вие, когато изпращате писмото на баба си, не ви интересува колко човека живеят в селото. Това изобщо не е важна информация за вас, когато вие изпращате информация за баба. Вас ви интересува баба ви да получи писмото, не така. А и нали казахме, че IB протокола е правен 81-ва година, вече стандарт. Да. По това време бендовита е бил нещо много, много ценно и много малко. И още 64 бита в IB пакета само за маски, при условие, че може да се мине и без тях, не е малко. За да знае кои са останалите хостове в неговата мрежа и ако трябва да прати пакет за някой от тях, да не праща към дефолт гейтвея, а да ги прати директно. Принципа е... Тоест да пита по ARP какъв е IP, какъв е MAC адреса на... Ако си сложиш маска, която е приемал 30, ще работи ли въпреки това? Аз я мрежа като трябва 24. Ако се опитваш да достъпиш хост, който е, се пада в твоята част на мрежата, базирана на маската, да, ще достъпиш без никакви проблеми. Два. Примерът, който той даде, събираме се вкъщи, слагаме 8 компютъра, слагаме си каквито и да са IP адреси и слагаме маска 000. А и другото, което ще дискардваш всичко, което е за твоята мрежа, т.е. пратено на бродкаст адреса на мрежата, защото си мислиш, че си на друго, нали, в друга мрежа. Така че може би ще изпуснеш голяма част от контролния трафик като самби и всеки такива штурути. А първо е сорс адреса, по-дрес. Да. Да, обратното на Layer 2. При Layer 2 Destination беше първи, а пък сорса е втори, защото при Layer 2 дестинацията е това нещо, в което се взима решението за на къде отива пакета. И другото, което е при Layer 2, нали, за да се разбере дали трафика е Unicast или някакъв мултикаст или бродкаст, трябва да провериш просто първия бит. Нищо повече. Ако първия бит е някакъв мултикаст или бродкаст, го пращаш навсякъде и няма нужда въобще да гледаш пакета навътре. А тук source и destination адресите са доста по-навътре в пакета и ти така или иначе трябва да прочетеш целият IP header, за да можеш да вземеш routing decision. Или когато някакъв хост получи пакет, да кажем, да прецени дали да го издропи или... Имате просто два начина за рутиране при IP. Единият ви е базиран на... Единият се казва source routing, който базира decision-а за къде трябва да отиде този пакет, базиран на source адреса. А другия ви е destination routing, който базиран на дестинацията решава къде ще отиде пакета. Обаче, важното нещо е да се разбере кое кога се случва. Source routing се случва на всеки един хост. Тоест, когато вие изпращате пакета, когато той тръгва от вашия компютър, едно от най-важните неща е да изберете на къде искате да го изпратите. Представете си, че вашия компютър има LAN карта и Wi-Fi едновременно. И двете са свързани към някакви мрежи. И кабела ви е вързан към една мрежа и Wi-Fi към друга мрежа. Имате различни IP адреси. Когато изпращате вашия пакет, вие го създавате с source IP адрес HIX. Този IP адрес HIX участва в мрежата, която е примерно на Ethernet. То тогава компютъра, когато изпраща пакета, той още тогава трябва да вземе решение дали трябва да го изпрати по Ethernet или по Wi-Fi. Да кажем, че мрежата, която ви е на Wi-Fi Y нещичко си, съответно е различна от тази, която ви е на Ethernet, кърнела на вашата операционна система трябва да вземе решение кой от двата девайса. Това е source routing, който се случва веднага, който се случва на всеки един хост. Точно това е причината source да е в началото, а не като на Layer 2 destination да е в началото. Защото вие на практика, когато сте на Layer 2, вие вече сте избрали девайса, на който искате да изпратите информацията. Има и друга причина за source routing, но да кажем основната е тази, че вие изпращате в момента от вашия компютър тръгва пакета и той трябва да знае на кой интерфейс трябва да излезе. След това, така или иначе, рутера, тя е базирана на дестинацията да реши на къде ще отиде, обаче то дестинацията е свързана с едно поленце, time to live, с фрагменти, с повече неща. И така или иначе, дали ще прочетете още 32 байта или не, няма много голямо значение от гледна точка на перформанс, защото вие така или иначе трябва да обработите допълнителна информация. Абе, хедъра, който е 20 байта, трябва да се прочете.
Поне, да. А иначе за source routing има още една причина, само ще кажа каква е и ще обясняваме Drupal. Това е мултикаст адресите. Когато пращате пакет, който е за мултикаст адрес, нали, това не е адрес на истински хост в мрежата и трябва по някакъв начин да се разбере или да се вземе routing decision на къде да се прати този пакет. Той тогава също се ползва. Ще го обясним по-подробно нататък. Така, как работи рутера? Ми всъщност рутовете в рутинг таблиците се първо могат да се групират, ако имате, да кажем, три последователни три рута за три мрежи, които са, например, с /16. Не, това най-лесно се обяснява е тук с този слайд, който ви показахме преди малко. Ето и дефинирате тези три мрежи от дясно. И са през един и същи интерфейс или към един и същи next hop. Да. То тогава рутера може съвсем спокойно или администратора на рутера да вместо да дефинира трите рута по-отделно, да направи само един, който ще бъде това отляво. Нещо отляво. Простата причина, те са едно и също нещо на практика. Ако идват на една и съща тръба, минават през едно и също място, те тогава могат да бъдат агрегирани и това нещо, събирането на рутове в едно, да ги съберете няколко рута, които са overlapping на практика, застъпват се едно друго, ама едно към едно, това нещо се нарича агрегиране на рутове, защото вие ги събирате на едно. Значи, примера, за който аз се сещам, не ви трябва да знаете рута до Лозенец, Слънчев бряг и Созопол, достатъчно е да знаете пътя за Бургас и оттам нататък. Нали, рутера, който е в Бургас, ще знае пътя пък за всеки един от тях. И съответно, когато един рутер получи някакъв пакет, някакъв IP пакет, той гледа също какво. Всъщност, всеки един рутер по пътя на пакета се нарича един хоп. И всеки един рутер за всеки един IP пакет, който получи, който не е директно свързан към някой от който не е директно свързан към някои от интерфейсите му, т.е. не е за някои от, собствените му мрежи, е достатъчно само да знае или през кой интерфейс да го прати, или какъв е IP адреса на следващия рутер по пътя. Т.е. нали, рутинг таблицата, примерно, съдържа ентрите от рода, че пътя за... Ето ние рутинг таблица. Да. Съответно, че пътя за 172.16.3/24 е на интерфейс Ethernet 1 или пък, че пътя за 10.1.5.0.24 следващия му хоп адрес е 172.16.3.1, това е следващото. Съответно, рутовете се или рутинг записите се сортират в рутинг таблицата по големина на маската, като тези, които са с най-голяма маска, са най-точни, затова те се преглеждат първо. Нали, най-точни, това, което забелязахте преди малко, 32 бяха всичките битове дигнати, съответно това е най-дългата маска. 31 е следващата, съответно там ако имате такава маска, тя ще бъде пак най-отгоре сортирана. И след това вече идват рутовете, които са с по-малки маски. Съответно, там пък има повече адреси, за които ще... Нали, но идеята е, че ако имате рут с маска, примерно 28, това означава, че този рут отговаря за пращане на пакети към 8 хоста от тази мрежа. Тоест, той е много точен. Той пакет е за един от тези 8 хостове. Ако имате рут, който е с маска само 8, то отговаря за пращане на пакети към 2/24 адреса. Нали? Тоест, той е много по-неточен. Така че... Идеята на това нещо, защо така се асортират тия неща? Защото идеята е, че решават един пак проблем с почтата, пощалено на колко места ще ходят. Тоест, когато имате по-точно място, да вземем за пример пощенски код в София. 1000 е пощенския код на София, обаче в София сме 2 милиона хора. И това означава, че ако аз насоча пакета си с пощенски код 1000, по-дълго време
хората ще трябва да сортират трафика на писмата, за да намерят за къде точно трябва да отиде това нещо. Ако след това обаче аз съм сложил да кажем 17-15, да кажем, което е да кажем някакъв младост, този пощенски код директно казва на сортиращите механизми в пощата, че писмото ми трябва да отиде в пощата в младост и то даже ми казва и точно коя поща. При което е много по-лесно да ги сортирам тези, които първо имат някаква точна дестинация, за да мога да ги закарам до тази поща тук и да оставя всички, които нямат точна дестинация, някой да направи допълнителен лукъп, базиран на адреса, не, на писмото, за къде отива. Точно базирано на тази логика се е направен рутинга в IP. Ако имаш по-точен рут, който е примерно слеж 24, от друг, който е по-надолу, може да е абсолютно същия мрежов адрес, но да е слеж 20, той с 24 винаги ще печели пакетите до момента, в който друга причина не каже на рутера, че той не трябва да изпраща пакет през този рутер. И слеж 20 може да обединява, да включва този рут към слеж 24, който ние имаме, но това не е, по никакъв начин не казва на рутера, че слеж 20 е рутер, който трябва да се избере. Всъщност винаги печели най-точната маска, да. Т.е. най-точния рут, ако не се... ако не мача нито един рут в рутинг таблицата на рутера или на хоста, съответно пакета или се дропя, ако няма дефолт рут, или се изпраща през дефолт рут. Като стигнем до BGP, ще обясним за един кейс с YouTube, ама сега искам да го спомена направо. Ситуация, в която пакистанци искат да спрат YouTube в Пакистан. Изцяло. И съответно отиват и на едната тръба явно, дето влиза в държавата, отиват и почват да анонсират мрежата на YouTube с, да кажем, маска слеж 21, да кажем. И в този момент всички пътища към тази мрежа се пренасочват към рутерите на Пакистан Телеком. Проблема в тази ситуация е, че тази маска, която Пакистан Телеком анонсират, е слеж 21. И хората от YouTube се сещат, докато се разберем с Пакистан Телеком, ние ще направим нещо по-умно, тъй като рутинга е с по-точната маска, ние от тази слеж 20 единица ще изкараме четвърте мрежи, дето там, колко са мрежи, слеж 24, дето участват в нея, и всичките слеж 24 ще ги анонсираме тях. При което всички рутери в интернет научават по-точните рутове и YouTube автоматично си взимат трафика обратно. И това е трик, който се възползва на нещо много просто, което сега ви обясняваме. Рутинг таблиците на всички рутери, без изключение, работят на по-точния, принцип, на по-точния адрес. И за какво се използва това, разбрахте току-що. Тук има едно изключение, т.е. Cisco, между другото, там има една команда, която IP, no IP classless, няма да го коментираме. Cisco са винаги изключение в нашите неща. Всички, освен Cisco, работят на този принцип. Нали, няма как да го промените това. Така. Съответно, какво се случва на всеки един рутер по пътя, който получи даден пакет? Видяхме тук по-рано, в пакета, че има едно поле Time to Leave. Само че един върна на третия. Опет, тук. Така. Значи, едно поленце, което е 8 бита, т.е. стойностите могат да са между 0 и 255. Значи сега, понеже интернета няма как всички рутове да са конфигурирани статично, се ползват динамични рутинг протоколи, чупат се връзки, протоколите съответно се преконфигурират и прочее. И за да се избегне едно такова постоянно лупене на или препращане на едни и същи пакети от един рутер към друг рутер, обратно от една мрежа в мрежата, от която е дошла пакета. В IP хедъри има точно едно такова поле, Time to Leave, което казва какъв е максималния брой хопове или какъв е максималния брой рутери, през които съответния пакет може е позволено да мине преди да се издропи. И съответно всеки един рутер по пътя на пакета трябва да намали това поле с единица.
Намалявайки това поле с единица, обаче означава, че чексумата на IP header автоматично се променя, така че и чексумата трябва да се преизчисли. Важните неща тук трябва да разбирате, че рутинга, както и свичинга, представлява копиране на информация. Тоест, тя идва една информация и от другата страна излиза копия на тази информация, не е същата информация. Съответно, при рутерите това нещо малко на практика всеки път, когато създавате новата IP пакет. Вече освен да копирате, трябва да смятате и чексума. Да. Нали, всеки съвременен хардуер, това означава вече мрежовите карти на PC-та, лаптопи и даже мобилни устройства, това го правят автоматично, но на времето е било софтуерно. Така, съответно, за разлика от така, кога, казахме в лекцията за свичовете, че когато имаме рутинг, съответно всеки един рутер подменя destination MAC адреса на пакета със своя с MAC адреса на next hop-а, пък source MAC адреса със своя собствен. Тук source и destination IP адресите остават такива, каквито са били в оригиналния пакет. Единствено, от което се променя е TTL полето. Не, единственото да кажем, че основното, което се променя е TTL. В най-простия случай, да. Това, което се променя TTL е чексума. Да. Така и съответно, когато един рутер получи пакет с TTL 1, това означава, че този пакет е за него и той така или иначе няма да го форне никъде. TTL 1. И хост пакетите, които са с TTL 1, са пакети, които трябва да останат само в нашата локална мрежа. А пък, съответно, те не се форвардват. А пакет с TTL 0 е невалиден пакет. Тоест, в момента, в който TTL на един IP пакет стане 1 или 0, този пакет няма да продължи да се форвардва от рутерите, а ще се издропи и евентуално ще се върне ISMP грешка, Time Exceeded in Transfer. Да кажем, че имаме пакет, който започва с TTL 5 и по някаква причина... Я да проби това. Само че аз сега се трябва да рисувам. Така, тръгваме от тези тук. С TTL, т.е. грешка. Тъй тук го създаваме на този пакет, TTL 5. Тук сме 5 минус 1, ставаме на 4. Съответно, след този рутер, пакета, независимо кой път поеме по всичките рутери, на практика ще бъде с TTL 4. Казваме, че следващия рутер ще бъде ето този. За някаква причина този рутер тук е отпаднал. И този рут, от тук е пакета, който се създава с TTL 3. Стигаме до този рутер ето тук. След този рутер, пакет е излезал този рутер по някакъв начин, то неговият TTL ще стане едно. Виждаме дестинацията, казваме, че не е тук е така. Както да гледате, няма ситуация, в която с този TTL да стигнем до тази машина. Какво се случва, когато TTL стане едно е тук? Този ще намали веднага стоеността на TTL с едно, не така? Това ще стане с едно. Той няма да форвардне това. Този пакет, следващото му стъпка ще бъде да отиде в кошчето. И в кошчето, когато се стигне до тук, кошчето генерира една грешка и има един протокол, който се казва Internet Control Message Protocol, ICMP, пинг за повечето от вас. Този рутер трябва да изплати пакет с дестинация този, който е изпратил нашия пакет и да му каже Time to Leave Exceeded. Ние ще говорим по-подробно за ICMP следващия път, може би. Да, следващия. Няма да стигне за днес. Така. Да. Какво се получи пакет с TTL 0 от едно с друго? Ами... Да. Може да има кофти конфигуриран на хост или да кажем бък някъде по TCP IP стека. Не би трябвало да има, да. Така, не би трябвало, не е като да няма. Значи има ситуация с виртуалните машини, когато такова нещо се получава, на практика TTL-а се случва да стане 0 на същата машина, когато направиш рутинг луп и на практика кажеш не, ти изпращаш пакета от тук, но дестинацията се намира пак тук, обаче трябва да нещо измени рутове, които така или иначе един след друг се обръщат към себе си. Има такива кофти конфигурации, при което
в кърнала, още преди да излезе пакета, да където и да е, TTL-ът му от, да кажем, 64, който е стандартното, пада на 0. И още, когато стане 1, той сам няма да си върне Destination Host Unreachable, няма да си върне Time to Live Exceeded, поради простата причина, че кърнала много добре знае, че и дестинацията се намира на същия хост. И тогава вече става глупаво, но е възможно и не е теоретично, на практика може да си го направите сами. Сега по принцип не би трябвало да се вижда такъв пакет в интернет, да. Въобще не означава, че няма да го видите, т.е. особено ако пишете софтуер за това или пък... Ако сами си генерирате пакетите, просто забравяйте да сетнете TTL-а, да, възможно е да излезе TTL-0. Като и да го получите с TTL-0 и, да, и рутера, като го получи с TTL-0, той много добре ще знае какво да прави. Ще върне пак ICMP грешка. Така... Да, Network Address Translations в лекцията за фаерволите и тунелите няма да ви го обясняваме сега, защото е много тега работа за IP. Нали, но при стандартното ротиране сорси, destination, IP адресите остават същите. НАТ е нещо, което... Не магии. За сега са магии. За сега са магии. Добре. Така, Хедерлен, казахме, че е кратно на 4, защото са само 4 бита, значи 4... 4 бита с цел да могат да поемат големината на целия хедър, защото принципно хедъра не расте повече от това. Кажи. Да. Ох, там е... Няма да го обясняваме, но има. И да, има над 6-то 4, 4-то 6... Не, няма да го обяснявам. Има и 6 по 6. Ами той мата, освен... Има и други. Така, Total Len, споменахме, това е цялата дължина на пейлоуда. Значи това са 16 бита, т.е. 65 000 и малко е максималната дължина на целия IP пакет. Така, за хедъра чек сумата споменахме. Някой от вас хрумва ли му какво се случва с пакет, който е 64 килобайта? Защото имате един проблем. Този пакет от 64 килобайта на практика минава в 1500 байта мътъл големината на Layer 2 хедера. Какво? Да, това е максимум, да. И когато имаш пакети с максимум, някой усеща се какво става. Фрагментират се, да. Това ще го обясни с Кменчко. Хедър чек сума е ясно. За чек сумата да казахме, да. Time to live. Чек сумата по принцип се използва CRC алгоритъм, така че не е то проста чек сума. И на практика е възможно да вложените пакет, който до сущ прилича на един друг пакет, но CRC сумата му да бъде същата като другия. Различна информация имат, приличат си по нещо, но на практика имат една и съща чек сума. Тоест, този алгоритъм не е foolproof. Има ситуации, в които те не е криптосигурен и поради тази причина се случват такива неща. А и забележете, че няма чек сума на целия пакет. Няма чек сума на IP на данните. Пейлоуда. Това е всеки протокол, който върви върху IP, сам трябва да се грижи за такива верификации, дали данните са останали. Така, значи Type of Service предефиниран 3 пъти. Значи, Type of Service е полето, което най-много е преживяло в промени в IP протокола. Причината в началото, когато са го дефинирали, идея си снявали за кой иска да го ползват, с това са го оставили, защото са чули какво е слово в 8 байта някъде, за да запълнят цялото нещо и защото не им е трябва Total Length да става по-голям на практика. По-нататък, обаче в един момент се появили някакви данни, които са много чувствителни, нали е хубаво да бъдат ротирани или доставани по-бързо на destination-а, примерът е видео или глас. В началото, за когато става на въпрос, е било разликата между данни и аудио.
Значи аудиото е много сензитив от гледна точка на време за доставяне на информацията. Тоест аз като си говоря с вас, е хубаво вие директно веднага да ме чувате. Обаче със сигурност сте си говорили с някой извън България и по телефона вие като говорите, чувате вашето ехо, а пък той с една-две секунди забавяне ви отговаря на вашите въпроси. По телевизията също сте виждали този ефект, нали, когато има живо предаване, ами еди кой си, нали, започва да говори и той седи са пули на микрофона една-две секунди преди да почне да говори. Причината, данните са забавени да стигнат дестинацията. И в тази ситуация хората се сетили, ами ние така иначе имаме това поленце type of service. Дай ще го дефинираме, като кажем, че ако дигнем и този бит, няма значение как точно са подадени, ако дигнем и този бит, това ще означава, че това не е аудиострим и той ще бъде по-важен, отколкото стрима с данните. Нали, другото важно нещо е, примерно, контролните протоколи, които рутерите ползват помежду си, т.е. рутинг протоколите, които, нали, са по-важно е ти да кажеш на следващия до тебе, тук ми падна линка към тая мрежа или тук ми се появи нов рут, отколкото на някой да му мине торента веднага. Факт. Затова RFC-та разни да дефинират как типове сервис, какво трябва да има в това поле, евентуално класно. Домашното е, обяснете type of service. Да, това ми харесва. Обяснете type of service, искам по RFC-та да има информация от кое RFC, кое поленце, коя част от type of service, за какво е била ползва. Така. Добре. Така, фрагментация. В момента. Така. Да. Добре. Това тези, ако искаш да ги обясня аз. Ми, давай, добре, давай. Значи, IP ви доставя, ви дава възможност ви да направите една цяла връзка между хост A и хост B, независимо през колко време пристигнат вашите писма. Тоест, идеята на това цялото нещо е, че, примерно, ако вземете един пъзъл от 100 части, независимо как вие получите всяка една част, ако тези части са номерирани от 1 до 100 по редове, вие на практика ще знаете поредността как да сгубите този пъзел, независимо как ви го изпратя, дали първо 55-та част ще дойде, дали после ще ви дойде 44-та и така нататък. Когато пристигнат всичките части при вас, вие наведнъж можете да го сгубите от игла до конец, защото знаете поредността. За да може това нещо да се получи, имате идентификация на пакетите. Причината за разцепването на един пакет е точно това нещо, което споменах преди малко. Ако пакетът ви е много голям, 64-65 кБ, на практика той се разхвърля на доста части в етернета, съответно в 1500 байта, там ето ви е етернет фрейма, ето се 1400 и нещо юзабл. В тези вие трябва да го нацепите тези 65 000 на не толкова части. И всяка една част да дойде при вас. Това нацепване се нарича фрагментация на пакет. За да когато се случи такова нещо, от другата страна се кешират всичките тия части в някакви буфери, за да могат, когато дойдат всичките, да се сгубят и да се подредят и да се сгубят. Поредността се идентифицира от identification полето. Фрагмент офсета казва коя част от фрагментите е. Не, грешка. Кой пореден кой фрагмент? Кой поред ви е фрагмента? Идентификейшън ви е за цялата картина, а пък да кажем фрагментите казват на всяка една част от пъзела, тя е била разцепена на по-малки части, офсета казва от началото, от първото място до края на това поленце колко е, и флаговете са ви, единия вариант е да кажете don't фрагмент, при което ако пакета ви е по-голям от 1500 байта и сте сложили don't фрагмент, рутера, който трябва да фрагментира, защото от другата страна е по-малък линк от 1500 байта, ще ви върне грешка с... Каква беше SMP грешката за фрагментейшн? Не си спомня. И аз не си спомня. Не, това мисля, че беше фрагментейшн needed или нещо такова беше грешката. Идеята е, че вие може да кажете, окей, не искам да бъда фрагментиран и по този начин да разберете по пътя, това нещо се нарича Path Mutual Discovery, но после ще ви го обясним,
Освен това имате и един флаг, който е mod fragments, което означава, че този пакет, който е този IP пакет, дето е пристигнал при вас в момента, то е част от друга по-голяма картинка. И трябва да изчакате всички останали фрагменти преди да го пратите нагоре по стек, евентуално. Като вие знаете, че другите пакети, които дойдат с някакви фрагменти, са част от тоя, базирано на Identification. Identification казва, е това са ми... Ще го нарисувам това за по-нещо. Имате и топла въгълник. Ето към главния ляв въгъл слагаме едито. И това цялото го разцепваме, представете си го като таблица. Във всяко едно поленце в главния ляв въгъл ние слагаме едно и също еди. С това цялото нещо ние знаем, че всяко едно квадратче от топла въгълник е едно и също нещо. Обаче тук имаме плюс 1, тук е плюс 2, тук е плюс 3 и така нататък. Съответно, ако при нас не стигне един фрагмент със същото ID, но плюс offset, да кажем, 44, на практика ние ще знаем, че това може да е първия пакет, който пристига при нас. Но ще знаем, че имаме минимум още 44 пакета, които трябва да пристигнат, за да може да приключим това. В момента, в който дойде още един 66 пакет, примерно, ние вече знаем, че минимума пакети, които трябва да съберем, са 66 пакета. Тези неща се буферират. Върху тези неща има страхотно готини атаки. Естествено. Нали всъщност разбираме, че това е последния пакет от поредицата, понеже същото еди, обаче more fragments бита на есетна. Да. Е, тук е така последния, който ще ви дойде от това въгълниче, няма да има more fragments. Обаче важно да се каже, че по стандартите не е задължително един рутер да поддържа фрагментация. Тоест, когато при него дойде пакет по-голям, отколкото MTU-то, по който трябва... това е си чисто решение на рутера. Ако дойде пакет, който е по-голям от MTU-то на интерфейса, през който трябва да прати съответния пакет, той може да реши или да го фрагментира, или съответно да върне ICMP, какво беше fragmentation needed, but don't fragment bit set, нещо такова беше. Да, трябва да ги видя грешките, защото не ги помня на изус. Какво? Спокойно ще взема следващия път, ще донеса книжката, с която трябва да научите TCP/IP. TCP/IP Illustrated се казва. На Стивенс. И ще разберете малко повече. Ето всъщност, точно заради това, че има много атаки готини с fragmentation, повечето рутери не го правят, ами директно връщат ICMP грешката и остават патенти от Discovery-то да си го направят двата хоста, които трябва да си комуникират. Така че да не се налага да пращат пакети, които пак трябва да се фрагментира след това. Ние явно сега трябва да обясним мъталото. Maximum Transmit Unit е на практика максимум payload, който може да пренесете в Layer 2 средата, в която се намирате. И този максимум знаем колко е за Ethernet, базирано на това, че той е 1500. Там не е по RFC, то не е RFC там, там е по IEEE стандарт за Ethernet. Обаче има други линкове, които линкове е по-удачно на този Maximum Transmission Unit да бъде по-малък или по-голям. Споменахме ви за Jumbo Frames, съответно там 9000 байта, но има и ситуации, когато, примерно, ако си говорите с по модем, както си говорят вашите телефони обикновено, на практика телефоните, модема има по-малко мътъло и обикновено това не е 1500, а е примерно 1000, или пък 700, или пък 800, бе зависи какъв е девайса точно, колкото поддържа, колко е оптималното за изпращане на информация през този модем наведнъж. Зависи вече от самата медия, от самия девайс и така нататък. И Path Mutual Discovery механизма е много прост. Навсякъде слагате, изпращате един пакет с дестинация, мястото, което искате да достигнете. И слагате Don't Fragment Bit Dignet. В момента, в който стигне рутер, който не може да ви запълни целия... не може да ви изпрати пакета с цялата големина,
вие намаляте големината на пакета, който искате да изпратите, отново го изпращате с по-малко, с don't fragment bit. До момента, в който не намерите големина, която е възможно да мине през този линк. При което вече на практика може да си изградите първо картинка, кои рутери по пътя, с каква големина пакети ще ви дават. И второ, можете да разберете от вас до дестинацията ви, коя е минималната големина на пакет, максималната големина на пакет, която може да изпратите, без тя да бъде фрагментирана. Без този пакет да бъде фрагментиран. А по-бързо или смисъл... Причината за... Далавера ли да е по... Далавера е. Причината за това нещо да е далавера е, че когато имате фрагментиране, се получава това нещо с таблицата. На практика вие първо трябва да напълните цялата таблица, за да имате информация за този пакет да може да го изпратите нататък. И това се случва за всеки един пакет, който пращате. Когато е фрагментиран, рутерите по пътя трябва да държат в буфер тази информация. Вместо да изпратят веднага, вие на практика забавяте информацията заради фрагментиране. Те не е хардуер, зависи от рутера. Зависи от рутера. По принцип на Edge рутери и така нататък, това обикновено са хардуерни девайси, оптимизирани специално за рутинг, които имат RAM. Това нещо и тия буфери са на практика части от RAM-та на този девайс. И едно от гадните неща, за които ще говорим следващия път, е атака да запълните всичките буфери на рутер. Ама същото нещо може да получите и с хоста. Така, за домашно, второ домашно ви е да опишете options полето. Еха, но... Изберете си едното от двете. За второто искам минимум три неща да ми напишете за options полето. Не е нужно всичките, но минимум три. Аз ще спомена обаче една важна опция, която е Router Alert. И тук в слайдовете пише, че други глупости, обаче по-новите версии на протоколите, като IGMP версия 3, например, изискват в пакета Router Alert опцията да я има в IP хедера задължително. IP Alert означава, че всеки рутер по пътя на този пакет трябва да провери пакета и да види дали няма някаква важна информация в него и за самия рутер. В случая с IGMP, нали, това за рутера има важна информация, защото той трябва да знае, че примерно трябва в Alert още един мулткаст стрим. Нали, има и други протоколи, в които най-вероятно се ползва IP. Т.е. Router Alert не се включва в домашното. Не стане. И да, пакетите, които са с Router Alert, обикновено, не обикновено, така е обикновено, са и с TTL 1. Така. Рекът от... Да. Еми, това са IP опции. Дай да не ги говорим, че ти няма да ги оставиш. Ами, това е за днеска. Ще стане без това 25.